Айде, участвай! Отвори! Борко, биго е, Борко, биго! Отвори насам, към тъча! Насам! Отваряй! Това не е отваряне, това е затваряне! Отвори! Насам! Дай ще! Още! Виж къде е игрището! Тръгвай! Давай! Не се отказва! Давай! Добре, назад! Вършите назад! Марти, гледай там! Валери Дегич, ще я даде пак, бъде напред! Остани за него е! Бъде! Давай! Стой! Прибирай! Борко, ще ми се навлезе в ръката. Взимаш. Отвори нагоре. На линията горе. Разтвори ги малко. Манери, ела. Айде, може от движение, Марко, си напред сега. Нас! Браво, айде. Тръгвай. Браво, Боре. Марти, би. Браво, бе. Дай, Наско. Манери, би. Там Браво, двамата. Наско. Давай. Тръгвай. Супер! Добре, Марти! Браво! Давай пак, бутай! Давай! Добре! Назад, моля, бе! Немата, Борко!